41 година. Браво! Знам, че не съм голям, но мога да решавам проблемите си сам. Все ме получават и пазят от беди, а нима не може всеки да греши. Кой не е бил дете и не е грешал поне веднъж, дори най-добрата майка, дори най-смелия мъж. Всички така сте пораснали и ние така ще растем. Може да съм палав, малко твърдоглав, трудно познавам своя буен нрав. Искам да пребродя суша и море, искам да открия нови светове. Когато си 6 или 7 годишен, не е рано за подвиг мъжествен, не е рано за големи дела. Този труден път започва от крачката на малките сега. Браво! Ако си нарисувал върху тетрадка слънце, което никога не угасва, ако си нарисувал върху листа цвете, което не увяхва и през зимата, ако с 2 точки за очички си помогнал да прогледне зърничка, ако си разбрал колко тежи една вода, ако си се родил в най-хубавата страна, може ли някой да помрачи денят и да отнеме дарбата и усмивката, с която живееш? Не! Никога! Браво! Чудесата къде ли живеят? Чудесата къде ли се крият? Чудесата са просто магия. Чудесата, това са децата. Децата, които не знаят почивка. Децата, които живеят, танцуват и пеят с усмивка. Кой направи цветята, кой с русица ги пои, кой им даде аромата, кой с краски украси, птицата кой научи да събира семенца и пчелата мед да смуче от красивите цветя, кончето да тича волно и зелените поля, слънчицето да изгрява и залязва след това. Всичко ти направи, Боже, ти си наредил, тишката дали не може, щедрилца си дарил. Ти направи небесата, светлината и нощта, тебе славят на земята и най-малките деца. Всеки ден те славя, Боже, с блага дума на уста. Всеки ден си казвам, Боже, от сърце благодаря. Нашите усмивки, радостта си за безгрижно детство всеки ден мечтаем. Мечтаем за вълшебства луди, за весели игри и песни. Така да всеки да пропъди, настъпват мигове чудесни. С нежна обич в сърцата, с песен дружна на уста, смехът ни ще хти в полята, ще грее слънце